Здравей, отново. Днес ще отидеме да бием Рере Рикта отново в War World of Draenor. На експанжена ще ви покажа как да стигнете лесно и бързо до него с хордата. От два от Дракин ловим портала за Оргимар. Най-бързо става. От тук, или ако сте в Оргимар, може да влезнете в портал Рума. И ето тук слизате надолу. Подземието се намира порталчето. След това спира наша ран. И сега отиваме. Таладор. Ето тук трябва да стигнем или ето тук. Ето това. Аз извадих късмет ми и го пусна. Това е малчето. Ето тук, той супер лесно се фарми този маунт. Този не пуска нищо. Ето тук трябва. Ето на тези места са. На тези петем места се намира този. Просто постигате малко по-бавно за около 3-4, ако не сте ги прибили тези може, мобчета може и ги прибиете, няма проблеми. Трябва ви само Rare сканера. Ето този мисля, че пускаше някакво малче и не малче, някакво пече. На 5 места се респаунва и всеки път е на различно место от респауна. Респауна ни отнема от 15 до 1 час. Може и на 30-та минута, може и на 15-та минута, може и на 60-та минута да се появи. Ето тук аз първо гледам ето тук. И след това обикалям нагоре по реката. Ето тук ако го видя, той ето изглежда ето така, само че е по-различно, има, но го няма.
Ето там. Ето тук пак може да се намира. Ето тук. Ако сте си задължително, трябва да си свалите аддона Rare Scanner. Той ви го показва на картата. Ето тук, аз имах късмет как го взимам. Това ми е първото клипче. Може би от лайфа как ми падна малта. Ето тук. Ето този Алян сигурно чака и той малта. Ето тук ми го пада. Аз го вземах, но тук ми се падна на мен, тук го видях и беше много готино. Ето го пак, ето го пак, винаги е тук. Ето го пак. Мерси, че ме гледахте. Дано съм бил полезен. Ето, дано съм ви бил полезен. Всеки път се пада 100% дропа на маунчето. Мерси, че ме гледахте. До другото клипче.